Хората от племето Батек обитават джунглите на континентална Малайзия и до днес са запазили праисторическия си начин на живот – номади, прехранаващи се с лов посредством дърбички с отровни стрели и копия, както и чрез събиране на корени и диви плодове. В днешно време са останали под 2000 човека. Най-сетне откриваме селище на племето Батек, което се намира в покрайнините на националния парк Таман Негара. Миналата година неправителствена организация им построява тези къщи, но тъй като за тях е трудно да се адаптират към новите условия, те си построяват от старите къщи и продължават да живеят така, както са живели хиляди години преди това. Тоест, ходят в джунглата и се занимават с лов и събирачество. Батеците са от австронезийски произход и се счита, че са оригиналното население на Малайзия. Далеч преди да дойдат търговци от Индия, Китай и откъде ли не. Единственото място, където могат да бъдат намерени, е в джунглите на национален парк Таман Негара. Живеят, като се прехранват с лов и събирачество, анимисти се, нямат собственост, не използват пари и считат, че всичко, което получават, е дар от джунглата. Това е типична къща за слон на племето Батек. Те живеят в такива и в джунглата, нямат стени и са повдигнати от земята на колове за защита от мравки и от всякакви други насекоми и пиявици. На живот използват примитивна форма на земеделие, присаждайки на местата, през които преминават растения, чието корени и плодове използват. Това, от което най-много се страхуват, е поре и грамотевици. Батеците считат, че с нарушаването на някои от табутата им са разсъртили духовете и за да ги умилостивят, младите войни си нанасят удари с нож до разкървавяване. Джунглата отстъпва пред устремения ход на цивилизацията и в скоро време, може би от една от живите истории на човечеството, ще остане единствено и само спомен.